Chelsea, beautiful Chelsea, man. Lower than Ana, söyle senin kana. Ти ми взяли му ти. Да се изгоня му там, къде? Сагаленко. А, придака ми дали му. Бучкарва. Викнава кам, Салиман де. Видос. Къде? Я манги да варкаш. Да, джери манги. Kaça bitmesin? Сам прис манаш, а? Ne sana bak yere ver, ekseriz bak yere bakayım. Sonra çe. Варкаш, тупа ки. А ти канал катар сенис. Kaça des lan? Аз сам май секста ти кажа. Първо, защото... Кажи ме екстрата да знам. Значи, голямата навигация имаш. Голямата навигация имам. Да. Вътре в... Когато имаш хладилник. Хладилник. Да, пак е. Aha. Всички ексtra модела. Dostum para sarıslak. Биг само. Zimni gudu. Говоря съм. Batar koleti janti. От това не играй. Abi dost. Бача колко тари. Трябва виж лайт как лъчо керте, гордо снимай към не те. Айде те. Томаш, да ти кажа първо коя година е. Коя година? 2002. Ага. Вижте хубаво тук. Вижте тук. Свети камерата. Камерата. Всичко точно е по колата, момчета. Това година, всичко точно е по колата. Нямам какво да кажа. Abi dost hep çatar. Kibar halka. Това е съм на градска, бре. Ага. А кажеш, например, сега ти искавам документите, колата не е крадена, ако искаш, може да ходиш да се повериш в там, където имаш, в ката, ако имаш ката, ако имаш хора, да я проверят дали да е крадена. Aha. Всичко точно в колата е... Kaça lan otu? Zat kadar. Para sarıslak. Биг само. O aynada eseriz. Ота чао, Para зад. sarıslak. Добре съм, брат. Добре са, брат. Сива, ето пред вас е колата. Сива, не? Сив металик. Sırf matematik para parmağım. Че зад кадър тази. Бача колко тарис. Обаче всеки ще. Ай, при малко пинч, ляй супата му там, да. Abi dost hep çatar. Kibar halka. Това е съм на градска. Nasıl? Ота чао, зад кадър. Hadi zaten. Тано. Kibar halka. Ще те не харчи много. Градско. Найс, на Na градско. drugo kibar halka. На дълго кара не е ли? 5. Това е добре. 5, 4.